И здравейте хора, ще направим клип на FIFA 25, но аз не съм го пуснал диска. Така че, ще направим едно клипче, както 15 клипки. Гагаси, може ли такива глупости? 12 часа тук да сега. Хайде, трябва да чакаме. Тук, както видите, има такова кълго. Виждате ли го е това кълго? Това е диксака. И започваме, нямам акаунт. Ако имам акаунт, няма да снимам от техния акаунт. Да. Няма да се покажа, защото може да ми вземете акаунта, нали? Така, сега тук фифта е, не знам колко ми стигна, но така се казваше това. Последния път, когато се питаха да кача видео, не стана, защото не знам, не ме позволи да кача така, но едно път тискайте палци, този път не стане така, че да, тук тези неща ги попускаме. Така, нали така, попускаме ги нещата. Така, утре да правим лайв, но не от този телефон, от друг, както казвам, така, друг телефон ще направим лайв, който, да, така. Това не е за първи път лайв, но аз съм вече персоналист и поддържам толкова много канали и всичките им канали са ми успешни, без никакъв проблем и това е много за този успех, който направих. Аз снимам за удоволствие, както казах, много ме добре и искам час по-скоро да направим тук лайв. Защо не мога да направим лайв? Защото тя не 60 000 абонати. 60 абонати. Но ние нямаме 60 абонати. Така че трябва да малко вземем. Така. Да. Много се получи всичко. It truly is a special place, a stadium every football fan should visit should he or she get the chance. Santiago Bernabeu here in Madrid. My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson, and we're fully convinced this game will live up to its billing. It's Real Madrid, and they take on Spain. Well, it doesn't matter how good your players are, or what formation they're playing in, you have to earn the right to play. And I'm sure that would have been really exciting to play both managers in the dressing room. It promises to be a really good game here. Mine da bene batna mia now. Via guidare su scelte. Thibaut Courtois begins in goal. Carvajal starts with Ferland Mendy in the fullback positions. Federico Valverde plays alongside Jude Bellingham in the centre of midfield. And the tactical configuration has two players in attack. Australiano suscita do match que chega Sophie сега възможност Винисиус Джуниор. Сега Килиан Мбапе. Bellingham başla. Well, that was a great chance for Real to open the scoring in what has been a frenetic start to the game. But credit to the keeper, it was an excellent save, you have to say. Well, now they've got to concentrate on keeping the door unlocked. Here's the lineup for Spain. Simon plays in goal. Я чакам Калбаха, нали от Испания. Да бе, от Испания. Бразилия. Испания. Ето Калбаха. Испания. Защо? Не играе в Испания! What the fuck? Той не играе в Испания! Играе за Мадрид! Fabian plays alongside Rodri in the centre of midfield. Morata is the main striker for this match. След това питаме Баса. Зелона. Айде, добре, това е твой шанс, айде, подай, хубаво. Това са безседята. Къде ли ще са? Well, he's a natural goal scorer. He just has great awareness of space in the box. And of course, he's a top-class finisher. Нам вие пишете в коментарите как си кача видео, аз много за лайк. Cucurella.
The attack continues. They're Kalau making kita considerable progress. cepat gue. Sigap setop setop video sampai video walif mali kak kami nutup Now sending it in. Not quite the clearance they were hoping for. Bellingham stop Oh, good reflexes from the keeper. baik kau cek mau tekan лучше стой как сейчас это как сейчас давай забай как сейчас не забудь назад. Така сега искаме да върнем назад да видим. Окей, сега. Гледаме анимация на играчите. Така Google Mail. Сега. Чакай. Така, не. Така, моето момче, давай. Гледай, кой подаваш, да? Миньо? Да, Миньо. Не е Миньо. Така. Сега, мой врата спасява. Уоу. Само движението на топката. Така. Видим кой ще пил Миньо, мал. Що букам това бат с Миньо, мал винаги. Това не е кълбаха. Не бе. Искам да знам тази игра с нещо. Искам да се двам. Чака. Да гледам много внимателно. Ой. Така, моето момче. Окей. Помислих, че беше... Много прилича, такъв съдър. Играта не знам. Нали така? Играта изненадва винаги, нали? Аз тук винаги обичам си имам някаква чашка, този път не можах си вода преди това в видеото. А как го това направи, бе, хора? Айде, бе! Мале! Буквално... Читайки се контроля, какво направи? Оф! Какво се направих на играчите? Какво се направи на играчите? Буквално те не иска да тичат. То малко купеня с баста тук. С баста. Хито! Кой беше това? Белингам. Това Белингам, моето момче. Това Белингам, да! Айде бе, говорите, айде ба! Камане! Как ти подаваш там тези пасове? Охо, не мога, тя си побуда. Не мога, много.
тук. Тя да копирайтим някои неща, така. А музика не знам дали тя да е копирайтна. А това що ми се включва? Къде ми е телефона? Някакъв там не пускам. Може ли да си вземе телефона? Не. Williams. Защо? Така, сега. Space for them here. Фейсбук ли предаваш? Да. Моля It's Фейсбук. a good pass. А сега Така. Not going to do. Well wide of the target. Чакай, да си гетна, че тя да така. Аз това се ставя, да. Така, сега въведе. Ти. Ще на място. Аз питах, мамо, това е фенет. Майко, ядосам се, много се ядосам. Много се ядосам. Стига, майко.